Здравето трябва да бъде наш приоритет. И то всъщност представлява една симбиоза между общо медицинското здраве и денталното такова. И не трябва да се пропуска дали е едното или другото. Ползваме съвременните технологии, това са интраоралните скенери, които ни дават възможността да имаме дигитална снимка и файл на зъбите на пациента в същата минута. А това е една млада госпожица, която всъщност има нужда от лингвална пластинка. Или това са така известните шини, но пък тук тя се радва, защото тя е розова, с тич и с любими герои всъщност могат да направят и да сложат нашите зъботехници върху апаратите, което е един малък стимул за децата, защото ги носят по-редовно. Представих ви доктор Вероника Василева, специалист, лекар по орална хирургия в дентална клиника Дамянов. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!